Във всяка човешка история ние виждаме онова, което е ценно за всеки от нас. Може да живееш в многомилионен град, но да чувстваш себе си един от всички. А може да бъдеш на край света, да държиш онзи, когото обичаш за ръка и да се чувстваш като единственият и любим човек на този свят. Той няма лоши помисли, няма суета. Силата му е, че той е добряк в пълният смисъл на думата. Неговата супер сила обаче е в това, че знае как да прави Валерия щастлива. Тя е блага и нежна, с характер съчетан с силно изразено чувство на справедливост и, разбира се, емоционална до мозъка на костите си. Момичето, което преобърна представите ти за жена и която днес се претворява в измерението на твоето щастие. Сега тя държи красив букет и то е всичко, което обира капчиците вълнение по ръцете й. За този, който стои тук до мен, обича го с цялото си сърце и е готова повече от всякога да го затвърди. Да и пак да, на любовта и семейството си и да промените света заедно сега. Like the light in the day never parted.